И здравейте хора! Днес ще цъкаме на Форест. Както каза един човек, ще снимаше на Форест и аз... Да, ето. Моля, спа. Не бе, не забивай, моля се. Моля, спа. Аре бе! Къде е тъпата врата? Да ходя ли да копам дърва? Утре, може би, следващия клип ще е на това. На Just Close 2. Мисля да е така, защото не съм снимал и на нея. Но пък ще видим как ще станат работите. Това не мога да повярвам какво е. Не, че не го знаех, просто не знаех какво е. Какво да правя, аз не знам какво да правя. Да събирам дърво, освен. Не знам какво да направя. Сега ми кажеш, че не мога да ям. Гати. Ето каква барака си построих. Добре бе. Така. Аз съм забрал как се играе. Енергийни напитки. Така. Канибали тук със сигурност има сега. Тук ще ми скочи нещо. Аз направо като вия канибал умирам от страх. Аре, падай. Аре, бе. Така. И на този човек решил да му изпълня желаницето. Защото каза, ще снимаше на The Forest. И не се го снима. Да. И само не се подпаля на нещо, че... Какво беше това, бе? Господи! Как стах? Нещо не мога да ги чупа как трябва. Капи се. Ужас. Между другото разбрах от Ивай от TV Games, че канибалите могат да се катерат и по дърветата и да ти скачат на тиквата, но... Какво си ти, бе? То направо го заколих. Трябва нещо да хапна. Не знам. Нямам храна. Това какво е? Ого. Кожа. И? Какво да го правя сега това чудо? Огъня. Що го няма, бе? Господи. Ако някой мога ми каже за какво ми е тази радиостанция,
Ще бъде много перфектно. Аре бе, какво става? Абе, ти добре ли си бе? Пусни го този пътбущер. Човек, толкова ли си... Така. Тия дърва мисля ги махна. Не видим дали ще паднат надолу. Ла. Някакво правим тук. Ти някакъв ми се правиш тук, бе. Да ти. Ужас. Камък. Аз само тук се мотая. Никъде. Другаде. Ти някакъв ми се правиш тук, бе. Какъв, бе? Так. Умря ли, бе? Абе, то се бъгна, бе. Там заек ли е? Какво е, не знам. Лайченцето бяло, тяло си подскачало. Ти добре ли си, бе? Как то се бъгна? Ритъм. Аре, бе. Да ти тъпото. Така, моля, пием водица. Може. Нещо. Какво ме удря само, бе? Господи. Близката горичка. Канибали. Трошим дърва тук. Че нямаме. Аре, бе, нападна ли, бе? Ако ви е харесал този клип, мисля да го спирам. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Харесайте, коментирайте. Абонирайте се за мене. И може би не знам коя е тази част на The Forest. Може би втора или трета ли, не знам. Обаче то гущер, какво ще го правим, не знам. Той се бъгна. Да, абонирайте се. И до скоро. Чао, чао.